който не е случайен и е свързан с много от вас. Така. Всеки от вас, който е писал тук, може да се разпознае. И ще помоля, който желая да напише нещо. Да не може да възстанови. Не, моля ти се, не. Не знаеш да беше си. Сега, поговорката е следната. Има място, не малко, но оставете и малко място за след 30 години. Започваме да речем усилие. Ако някой може да се разпознае тук, нека да се някой ще го намери, да го продължи. Който не е писал, не е бил в час. А кой се е пазил?